Аз обаче няма да говоря за нашия проект и за нашия policy paper, защото това е пред вас, може да си го прочетете. Аз искам да поговоря за нещо друго. Искам да говоря за това какви хора има в администрацията. Тъй като лоши неща се чупват тук за публична администрация, как е лоша, как е ужасна, не ни трябва и така нататък, очевидно не е вярно. Обаче тук там се домъкват едни хора. Те са много интересни хора, защото когато чуят думата морал, когато чуят думата етика, съвест, те ви се изсмиват в лицето. Тези социопати, защото те наистина са социопати, се домъкват в администрацията или биват назначавани, именно защото нямат спирачки, т.е. могат да извършат каквото им хрумне, без нещо да ги поведеличка. Тоест, не е нормално един началник да ви кара с оръжие в администрация, на куршумите в оръжието да са гравирани имената на дъщеря му и той да пали едни доклади, защото мандата му приключва след месец, примерно, да пали едни доклади, за да не влезе в затвора, евентуално. Също така, тук се заговори за новите желания на министър Московски относно забраната за споделеното пътуване. Но то е ясно, че това не е някакво административно решение. Тоест тази идея не идва от администрацията, тази идея очевидно с икономическа цел, за да се удовлетворят нечии желания икономически. Обаче, очевидно, тази идея е дошла при министър по административен път. Дали отвън, дали отвътре някой, дали има троянски кон при съветниците си, дали при заместник министрите или някой директор на някаква дирекция, няма значение. Такива хора има. Проблемът обаче е как се борим с тях, тъй като тенденцията е те наистина да са професионалисти. Тоест, ако сложим колкото и високи критерии да слагаме за професионалност, ще ги минат, очевидно. За съжаление, ние нямаме решение на този проблем, поне аз имаме екип. Какви морални критерии може да сложим и как ще ги измерим тези, просто не съм сигурен. Обаче съм съгласен, че управлението, в случая с забраната за споделеното пътуване, използването на забрана, т.е. използването на този инструмент, очевидно е нелеп, не може да се използват такива твърди инструменти, особено когато говорим за свободен пазар, използването на такива твърди инструменти е нелеп и няма място нито в 21 век, нито в която и да е модерна демокрация. Благодаря. Много благодаря. Всъщност от гледна точка на автобусните